Тази година Цеци постигна своя връх в кариерата си, след като успя да преодолее именици световни тенисистки и достигна до полуфиналите на най-стария турнир от големия шлем Уимбълдън. В момента тя заема 35-та позиция в световната ранглиста. А сега вашите аплодисменти и за нейния треньор и баща Кирил Пиронков. Заповядайте, господин Пиронков.